диалога между човек и животно, мога да кажа, е в сърцевината на тази книга. В всеки един от разказите има по един човек и по едно животно в непосредствена близост, нали, до него. Обикновено домашни животни, но не само. Книгата наистина има диалогичен характер в този смисъл. Но другия вариант на диалогичността на книгата, тя е вече за по-висока инфилтрация на идеите, е възможността книгата да води диалог между два езика, между два български езика. Езика на високата литература, част от която е имплантирана скрито вътре в книгата, и от друга страна нали, живота, който върви край нас и ние се мъчим да се шегуваме с него. Блазне се от това читателя да стигне до двоезичието на книгата, изведено в самото й заглавие. На два гласа не е просто така бинарната положеност между човека и между животното, които правят разказа, а и между двата езика, които изграждат повествованието. Единия езика как да кажа, на минорите, които пълнят постоянно живота ни, а от друга страна леката усмивка, която придава другото мажорно лице на нашия живот. Тази двуположеност на езика, разбира се, не е нова, тя е още от голямата литература на 19 век и от Гогол и настана там. Двугласието е и още по-рано, и Сервантес може да се намери и в античната литература. Помъчих се това двугласие да бъде така, поетиката на книгата, до която ще стигнат професионалните читатели. За редовия читател тя няма голямо значение, за него остава удоволствието да пътува между тези два бряга по течението на сюжета. Какво ние хората можем да научим от животните? Защото много от животните ги даваме за лош пример. Не всички животни, но да. От домашните животни, да. Разбирам, да. Но и от домашните животни може да бъде с лоша конотация едно животно. От животното човек може да научи много, но най-големият урок, който научава, е урока по мълчание. Това, с което започнах. Много интензивен ток тече между един човек, който е, нали, все пак на някои от високите етажи на езика, и между една безсловесна твар, каквото е животното. То може да мелчи, може да джавка, може да квичи, но не може да говори. И в този смисъл разчитането на жестовете на животните. Животните непрекъснато правят някакви жестове, които човека трябва да декодира. Човек, който е в кодовата система с животното, той е вече научил част от езика на тези животни, колкото и да е мълчалив. Така че от животното можеш да разбереш и даже чисто поведенчески модел можеш да вземеш от него. Може да вземеш и емоционален заем да вземеш от животното, и когато то те поканва да бъдеш весел, и можеш да сложиш в задния си джоб тъмните пропадания в офиса през деня и да се върнеш вкъщи, и животното с един-два жеста, с идването, сядането в полата ти или пък с чопленето на семки в кафеза, може да те предизвика. Тоест, то ти говори. Животните са най-говорещата част от заобикалящия свят на човека, въпреки че той може и с предмети да говори, може и с дървета да говори, може и с тревата, с цветята може да говори с облаците, но животните са най-словесните твари. И затова в литературата това е използвано е многократно. Дори в анималистиката, доколко чиста може да бъде една анималистика, това е голям проблем.
Пламен Антов се помъчи да го проблематизира, откъде ние можем да знаем какво е това да бъдеш оса. Никога няма да разберем, защото никога не сме били и няма да бъдем оси. Обаче можем да почнем да мислим за някой нахалник, когато осата дойде и започне да краде от наденицата, която едем на открито. Или разни такива езикови общения, в които човек неволно попада. И може да научи от животното страшно много неща. Най-тежкият урок, най-сериозният, най-дълбокият урок, който човек може да научи от животното, е урока по обич. Защото животното обича безусловно. Обича до край. Няма сделки. Няма сделка. Няма сделка и няма проценти. Няма предварителна оговорка, аз ще обичам на 40%, пък ти ще му обичаш на 100%. Животното не знае математика. И винаги е точно на 100%. В този смисъл е много сговорчиви и литературно продуктивен е този разговор. Аз за първи път експериментирам с него да вляза в това сложно и по-моему очовечено до крайност пространство между животно и човек. Вие го нарекохте преди малко Йовково пространство. Да. Преди да влезем тук имам предвид. Да. Отработено е, особено ако можеха да говорят, защото там е целият животински свят на чифлика и там той просто е толкова речови. У един толкова мълчалив автор като Йовков. Но той е, може би, защото Йовков е знаел да мълчи и е разбирал. Има едно писмо до Елисавета Багряна, в което той се хвали. Вика, жена ми и дъщеря ми отидоха на почивка, сега се намълча 2 седмици. И човек, който знае да мълчи, може много добре да говори с животните. И въобще със света около него. Така че това Йовково пространство е пространство, което се помъчих да приюти тази моя книга и двете книги на 2 гласа и ако можеха да говорят, да влязат в един от търсените диалози, разбира се, и отговора на моята книга е да, те могат да говорят на въпроса на Йовков или на условието на Йовков, ако можеха да говорят. Така че това е търсене на книгата. Наистина си търси място всяка една книга си търси рамене, върху които да стъпи. Тази книга се помъчи да стъпи върху, ако можеха да говорят, и ако това звучи претенциозно, аз ще моля и присъстващите тук, и въобще и анонимните далечни читатели да ме простят за тая горделивост, да поканя, ако можеха да говорят, да ми бъде паркет на литературния салон на тази книга.